Това е по линиите, не може да забиваш. Това да те противят състояние, това е просто. Те тук и играят, играят. Аз не ще ма казах си да има как. Не стяга. Защо не стяга да излиза фал? Те не ваша страна да пише. Постои и не скаре после не стяга за фал. Рени, ти става машина, бе? Тя да пише, че шампион. Да слагаме маратонките. Как да захванем Боби? Боби с... Има ли кара? Никак не загрели от вчера, не знам. Дано да ни дадат някакво порче. И си играем с пашкара. Ето ги, приготвил съм ги тук. Аз съм готов, само маратонките са на пачкара. Опи, не си. Ама физиономията на творец. Просто се кефе как, нали, даже и да правиш някакви планове, нали, просто всичко отива в пълен провал. Вчера, нали, дигнах тук Олилия, за да може, нали, Мимито да изиграе половин час все пак Дори, нали. В момента, в който дигнах Олилията, нали, намери се на кой да излезе, обаче Мимито каза, не, аз си ходя, нали, те нататък. Сега тук се оговорихме, нали, с тези двамата да играем, нали, среща, но днес ще играят. В момента, в който те свършат среща, ще влезем, нали, с Цецо и с Марти там. В един момент обаче, нали, се освободи едно място, Цецо върши да влезеш, защото просто му се играе, Марти така че с него се хвана днес, ще играе там. От там нататък, нали, днес ще си играят до безпредставно смисъл, няма да излязат. От там нататък ние ще играем на някаква среща, защото, нали, ти ще бъдеш с Мисака. Ванко, пати ли бите, Ванко? Аз по-скоро, нали, в някои срещи така с тебе, нали, играе. Обаче ти с Митака, нали, просто, нали, как да кажа, не разборя от всякъде. От там нататък самата среща ще бъде, нали, обясни каква ще е. При Митака няма насочено, не може с Митака да играем с пачкара. Просто защото, нали, блъскането, нали, рязко и криво, нали, при което, нали, няма смисъл да играем с пачка, ако Митака играе. Ще разбереш? Не тактиката, аз съм. Просто ударите, нали, са рязки, нали, се чупят нещата. С пача играеш ли? Всяка играеш.
Аз пасвам ги Бога. Не, просто няма смисъл, нали? Аз за кривия ги труша, нали? А пък... Едно може да пробваме. Едно може да пробваме, но просто не струва, че... Ще обезмисли срещата. Зато и така, нали, са с устата. Не заради ракета, просто, нали, мисля се разни глупости, но как. Какво да правиш, какво трябва да стане, това става. Искам да ям такова. Кой има рожден ден днес? Не знам, ама някой да не се опаква. Питай се пак. Да. Искаш да влезем при тях? Чакаме някъде се свободи. Тук влизайте, Не са. Дай ще влезем при тях, ще поиграем малко с нас, после ще влезем с тази. Ако нали, има къде. Да ви му кажа, че за семейните сме му оставили ключовите и документите на колата в Франция. Нещата почват, нали, да се оформят като знаменития сериал, който Големите надежди ли беше. Идваш с някаква идея да играеш, те всички неща се объркат, в крайна сметка ние играме с това. Просто е смешно. Трябва да правим като ние с времето на опашката, нали? Като имаш и отиваш да документи и кола да регистрираш, прави се списък, кой след кога е така. Не, трябва да според мен часове да запазваш това. Ема от миналата година го разпоред. Ма няма значение, деш право един час да паеш, баш не знам, И другото, един час не е сделал. и ако ни стига часове увеличи часовете в залата, Боби, знаеш защо не става? Ами, защото идеята